Отново се задавам въпроса какво е запал. И често съм чувал аналогията, че тропал е като лего. Мога с всякакви елементи да си изграда някакъв замък и много други различни неща. Идеята е следната, че има много части, с които мога да си изграждам всякакви решения, но едновременно също имам готови концепти за всякакви различни решения. И по този начин ми оставя възможност да изграждам индивидуални решения. И то както аз искам, както аз реша да се сглобя частите, така мога и да постигна тази цел. Върху въпроса какво е Drupal, Drupal има много различни лица. Може да бъде чисто един сайт, който е визитка. Може да бъде платформа за публикации, както на Economist, с хиляди articles. Може да бъде търсачка за търсене на услуги, както тази платформа, където могат да търсят лекари и други услуги. Може да бъде платформа за дискусии, както платформата на Twitter за девелоперите, които си обменят решения на Twitter. Може да бъде многоезично решение, както на Amnesty International. Също така платформа за връзка с гражданите, както страницата на Белия дом, където всеки гражданин може да зададе нова петиция и хората да гласуват върху нея. Може да бъде платформа за студенти, където се регистрират студенти, също така се споделя информация между професори и студенти. Също така и системи за обучение, т.е. онлайн обучение. Може да бъде дигитална библиотека, както тази библиотека на университет. Може да бъде платформа за артисти, както всички артисти на Sony. И между тях са един от най-известните артисти на света. Може да бъде специфично решение за държавата, където се съкращава адреси по сигурен начин. Може да бъде платформа, върху която да изграждам решение като сервис. Например, Drupal Gardens е подобно решение, както wordpress.com, където мога да се регистрирам и да се направя безплатен сайт, което отдолу използва Drupal, но по съвсем друг начин се прави сайта. Тоест, решение базиращо върху Drupal, което ми позволява да се правя сайтове. Както на wordpress.com мога да се направя сайт, който е хостнат на WordPress. Също така може да бъде и магазин. Въпросът е защо всички тези платформи и фирми, и институции избират Drupal, възможността, както чухме, да направя конфигурацията точно както искам и да изглежда точно както искам. Също така имам APIs, което е интерфейс, което е възможност за връзка между различни системи. Drupal, това е една от силните части на Drupal, че ядрото и повечето модули позволяват
външна връзка към други системи. И също така и вътрешна връзка между различните модули. Също така се спестявам време, защото имам готови модули, готови пакети, готови системи и дистрибуции, които фактически са готови, пакетирани за определено решение. И имам голяма екосистема от сервис провайдери, които могат да решат за нас определени проблеми. Както чухме, Drupal девелоперите са по-скъпи от WordPress девелоперите. Затова е по-добре да сме от страната на девелоперите и ние да доставяме решения за фирми, които имат нужда. Което в България често е проблем, че фирмите, които искат да използват Drupal, ако не могат сами да го използват, трябва да наемат девелопери, които обикновено са по-скъпи. И затова нашата цел е да помогнем на хора да се запознаят с системата, за да могат да изграждат решения за себе си, както и за други фирми. Има ли някой, който се занимава с девелопмент? Някои нещата ги разбира все пак някои. Самата част на Drupal за администрация, самата тя може да бъде променена така, че да отговаря на нуждите на администратора на страницата. Например, има модул, който се казва Workbench и той улеснява публикацията и процесите, особено когато има повече хора, които правят публикации на една страница, позволяват лесно да се менеджират процесите за публикации. Споменах, че има готови пакети. Днес, доколкото знам, ще се запознаеш с Commerce. Да, следната сесия ще бъде на Commerce. Точно така. Ще бъде практическа. Ето ще покажем как може да направите инсталация и също как може да се използва този пакет за онлайн магазин. Също така има всякакви пакети, както Conference, Distribution. Ако искам да организирам конференция, този пакет съдържа всички нужни елементи, както за сесии, за speakers, за билети и така нататък. Използва се от големите конференции на Drupal с няколко хиляди човека. Те използват също с пакета и също така и допринасят към развитието на този пакет. Също така има други пакети, като Drupal Commons за community платформи, съдържа права, групи, възможност за ивентове да се ползват и съобщения между юзери. Общи неща, които всяка една общност са нужни в една платформа. Така. Също има много други дистрибуции за хотел, например, за вестник, онлайн магазин и даже и за църква. И на собствена дистрибуция. Има много фирми, които са изградили services, софтуер as a service, общо взето Drupal платформа, която е върху гъвкава хостинг платформа, като например на Amazon. И там
мога да закупя сервис. Например, ако я предлага всякакъв вид сервисъс, започвайки от оптимизиран хостинг, както и супер хостинг, между другото, който няма папка, може да се повяда, да. Вътре има също и ваучер за супер хостинг, където между другото и инсталацията на Drupal с който един клик става и е съвърително лесно. Има фирми, които са изградили сервисъс, например, ако е, има един сервис за търсачка, например, имам малък хостинг, но искам мощна търсачка, да предлагам мощна търсачка с филтри и специални изисквания, мога да се вържа моята платформа към Acquia, който предлага сервис с един модул и фактически те доставят мощността за търсачката на моя сайт, което е външен сервис, но въпреки това може да се вържи към моя сайт, който е на малък хостинг. Да, чухме, че има активно комьюнити и постоянно ново развитие, постоянно нови модули, което расте. Този слайд е вече малко стар, но само да визуализира от 2005-та, когато бях в първите ивентове с 50 човека, растежа до 2011-та вече, където имахме почти 5000 човека в Чикаго и Лондон заедно. На тези конференции интересното е, че можеш да се обменеш, да правиш обмяна с хора, които са вписали системата и да им зададеш директни въпроси, да споделиш идеи и възможности как Drupal може да се развива напред. Има много други формати, както Frontend United беше конференция само за Frontend. Както Drupal Government Days в Брюксел, който аз бях организатор, където събрахме правителства, Европейската комисия и други стейкхолдърс, за да обсъждаме как можем да изградим Drupal, да бъде по-ефективен за правителства и как може да се развива и да се използва общо взето и какви приложения може да се изграждат. Също така Drupal Business Days в Виена и много други регионални ивентове, както Drupal Camp в София всяка година. Почти всеки ден има някакви ивентове за Drupal на целия свят. Има groups.drupal.org, има календар, където се виждат всички ивентове. И просто е трудно човек да бъде на всички и да ги следи. Но едно от нещата, които на мен много ми харесаха, когато започнах да работя с Drupal, е, че ми даде възможност да пътувам, да се запознавам с интересни хора и едновременно това да го направя като част от работата. Следващия DrupalConf в Европа, както споменах, е в Амстердам. И за който няма възможност, въпреки това има възможности за scholarships, когато особено за студенти има намаление, също така за официалната конференция. И когато имам идеи и искам да помогна
общността да развие допал и общността често се дават като стипендии за да подпомагат на хора, които нямат възможност да посетят големите конференции. Въпросът е какво е вътре в Drupal. Се говоря с общо взето, може да бъде, могат да бъдат различни елементи, но единственият, който е със сигурност ясен, е PHP. Това е езикът, на който е написан Drupal. По принцип, най-популярен начин на използване на Drupal е с Linux, Apache и MySQL. Linux като операционна система, Apache като сървър и MySQL като база данни. Но също така Drupal може да се инсталира върху Windows платформи, също така може да се замени сървъра, може да се замени базата данни, но по дефолт най-лесният начин да се използва е с тези елементи. Когато използвате хостинг, който предлага както суперхостинг Фантастико, там няма нужда да се грижа за тези неща. Обикновено те си преинсталирани. Администрацията на Drupal позволява да си наглася системата както на мен е удобна за лесна администрация. Всичко става, както след като повечето от вас са чували за WordPress, всичко е в самата страница. Когато отворя, мога да си задам паролата и директно да влеза в администрационния панел. Има платформи, които по принцип това е разделен бекенда, както на Type 3. Някой е чувал или се занимава. Също така самия процес на обработване на съдържание е директно там, където е съдържанието. Една от базите на лейаута на Drupal е системата за блокове. Общо взето повечето модули създават блокове, които могат да разпределям в различни региони на моя дизайн, на моя лейаут. И също така мога и сам да създавам блокове, които да разпределям в различни места. Втората част е роли и права. Общо взето всеки един модул има определени елементи, които позволяват финно да се настроят между различните роли, например анонимен юзър, регистриран юзър, администратор и така нататък. И всяка една функционалност мога да кажа кой какви права има. И така да създам едно решение, което позволява, например, на клиентите ми да виждат определени неща, анонимните юзъри да виждат други неща и така нататък. На Drupal.org мога да търся всякакъв вид модули, има различни категории. Има една страница, която се казва project/usage, където виждам всички модули, което е полезно, защото мога да видя кои са най-използваните модули и този начин да се запознае с тях общо взето. Имаме теми, както чухме, които са готови, мога да си инсталирам и директно да ги използвам, както дизайнера го е измислил. Въпросът начално е защо имам нужда от CMS система. От някой запознат ли е с Dreamweaver? Общо взето, когато имам една платформа с много съдържание, при
преди се спомням беше така, че клиентите се обаждаха и трябва да променим тук съдържанието, трябва да сложим нещо тук, да сложим че една картинка и всичко ставаше през Dreamweaver, през Editor, HTML Editor, през FTP. Всеки път, когато имаше някаква промяна, трябваше да, нали, някой, който разбира от това, да се заеме, защото клиента общо се нямаше представа как да направи тази промяна. И това е една от главните предимства, едно от предимствата в сравнение с класическите системи, които са статични, че редактирането на съдържанието е независимо от техниката и от кода и от знания, които се изискват, когато работим с Editor. Също така позволява, защото е динамична система, позволява интерактивни функционалности. Календари, видео интеграция, коментари и много други. Общо взето безкрайни възможности, които не са познати в интернет. Идеята е, по принцип, когато започна да работя с Drupal, един от първите въпроси, които се задаваме, какъв вид съдържание има. Например, на Economy страницата имам блог пост, имам продукти, имам ивент, събития и articles. Всяко едно съдържание има собствен вид информация. Например, един блог пост има автор, има картинка, има текст, един продукт има, може би, картинка, има цена и, може би, други допълнителни информации. Едно от другите предимства е, че имаме възможност от всякакъв вид системи да прехвърлим данните към Drupal. Малко или по-лесно. Има готови модули, които се свързват с чужди системи, както WordPress или Type3, и могат да вземат оттам данните и да ги прехвърлят в Drupal, което е полезно и също в миналото е позволило много различни сайтове да мигрират към Drupal. Общо взето, както споменах, имаме различни типови съдържания и всеки тип съдържание има полета. Мога да създам поле за цена, както чухме, поле за текст, за картинка, видео и каквото горе-долу, каквото може да се измисля, има модул за такова поле. Така, по-късно ще минем през практическата част, която общо взето ще е допълнение към тази част. Thank you.
идеята на структурата, различни типови съдържания и полета е, че има възможност тези съдържания и полета по на различни места да ги показвам по различен начин. Например, на главната страница имам едно съдържание, което има картинка и някакъв текст. Мога да покажа това съдържание на главната страница с малка картинка, с въведение в текста, а на самото съдържание, когато го отворя, виждам голямата картинка, виждам цялото описание, виждам автора и други информации, които съдържа. Общо взето, когато говорим за контент, за съдържание, в Drupal ние имаме артикъл, някакъв вид текст, съдържание, имаме страници, които могат да съдържат общо взето други съдържания, имаме terms, което се води нещо като класификация на съдържание. А също така юзери и коментари. Това е нали, упростена структура на една примерна страница. Класическата система, която например HTML сайт, съдържа цялата информация в един файл. Текста, например видео, място, къде се намира, ако е информация, която има адрес. Drupal, всяка една част е структурирана в поле, както титлата, картинката, текста, мястото и таговете, които са класификацията. И, например, Drupal ме позволява където и да показвам моето съдържание, да си избера коя част от съдържанието искам да покажа. Например, тук имам един лист с различни съдържания, които искам да ги изброя. И ние сме избрали да покажем в този лист титлата, картинката, текст и тагове. Местоположението, автора и датата сме ги пропуснали, защото в този лист нас не ме интересуват и не искам да ги показваме. Едновременно тук, например, имам нещо като вид галерия и по принцип или цялата информация в базата данни, но решавам, че искам да покажа само титлата, картинката, автора и датата. Когато отворя самото съдържание в галерията, мога да покажа всички елементи. Тук, например, виждам как един проект. Един пример, имаме изброени съдържания с въведение. Тук имаме блокови, които са разпределени, както тук анкета, които свободно могат да се разпределя в моят дизайн. Това е един пример, който дизайнера, който е изградил една тема, е разпределил сайта в тези региони. Всеки един регион, region, е място, върху което мога да разпределям блоковите, които са създадени от различните модули или които аз сам съм създал. И по този начин това е една базова възможност за лейаут, който сам дефинирам. Следващата точка е интеграция с други системи. Както чухме, че има много интеграции за Drupal,
И един пример ще дам. Drupal с Twitter. Имам възможност да свържа моя Twitter акаунт с Drupal и да показвам Twitter всички. Ясно ли какво е Twitter? Защото... Не, не може да се чуваш. Един от... Не, и в Австрия, например, Twitter не е толкова популярен. Един от на конференции се използва, но не всеки има Twitter акаунт. В всеки случай, мога да свържа моя Twitter акаунт, където правя публикации и да показвам тези публикации в Drupal сайта. Едновременно мога да свържа Twitter, така че когато имам нова публикация на моя Drupal сайт, да се появява също на Twitter. И също така мога да използвам Authentication, логин, възможността на Twitter, едновременно да е логин за Drupal. Да нямам логина, т.е. да не използвам дефолтния логин на Drupal, ами за логвам с Twitter. Също е възможно и за Facebook. Например, мога да споделям информация от моя Drupal сайт към Facebook, мога да използвам Facebook за логин, но също така мога с този модул FB да създавам Facebook апликации чрез Drupal. По този начин Drupal ми служи като инструмент за изграждане на апликации за Facebook. Говорим за интеграции. Има всякакъв вид интеграции. Например, много големи фирми използват Salesforce. Salesforce е система за менеджиране на клиенти, общо взето и на отношения. Customer Relationship Management. Има интеграции с всякакви други системи, платени, безплатни, социални мрежи, newsletter системи като MailChimp, която позволява безплатен newsletter, безплащан до 2000 човека, което мога да вържа с Drupal и да се регистрират хората за newsletter на моя Drupal сайт. Също така интеграция с системи за карти, както на Google Maps или OpenStreetMaps. Мога да върша Drupal с YouTube, с Vimeo, например да качвам видеота чрез Drupal сайта директно към Vimeo или обратно да качвам видеота в Vimeo или в YouTube и да ги вързвам, да ги показвам на моя Drupal сайт. Също така и Flickr, където мога да си качвам снимки и тези снимки едновременно да се показват на моя Drupal сайт, както и на Drupal.bg страницата ми. И всякакви други библиотеки, които са отворени, затворени, специално за jQuery, падащи менюта, слайдшоу и така нататък. Да. След като приключи сесията, което ще е след 5 минути, ще направим почивка. Тук имаме, например, един пример, в който две различни страници opensource.com интегрира на Drupal.com информацията и се показва едновременно на страницата на opensource.com и на Drupal.com файлите. Това общо взето става с един прост модул, например, чрез feeds. The feed aggregator. Това е просто дава пример, че едно и също съдържание с едни и същи полета могат много различни начини да го показват. Както видяхме, в нашето съдържание ние качваме една картинка с един размер. Да кажем, картинката има 10 мегабайта и е голям размер. Но когато
показвам съдържанието в превю, картинката е малка. Когато я показвам в цялото съдържание, картинката е голяма. Може би, когато е натисна, става още по-голяма. В Drupal има система, която автоматично обработва картинките. И по този начин няма нужда да се грижа да ги режа. Ами определям предварително как да се показват и после къде да се показват. Например, в този случай сме задали 100 пиксела отляво, 100 пиксела отгоре надолу. И всяка една картинка, която кача в системата ми, автоматично ще се напасва на тези размери. И добре мога да кажа, да когато картинката, пропорциите не са правилни, да я режи така, че директно да е винаги 100 пиксела. Често задавам въпрос, ами това може ли това? И често отговор в това е, има модул за това. И теоретически няма нещо, което Drupal да не го може. Теоретически. И първото, преди да започна да пиша едно решение, е да направя достатъчно ресърч, да има модул, който вече го измислям. Защото в повечето случаи проблемите, които аз имам днес, някой друг вече ги имал преди мен и даже е извършил, направил решението. Даже ми се е случило, където имам комплексно въпрос, който е сложен въпрос и влизам в Drupal.org, търся и виждам, че точно преди минута някой е доставил решението. И това са моменти, където правят много щастлив, защото имаш голям проблем, който току-що някой ти е решил. Един важен елемент е никога да не се хаква кора. Ядрото на Drupal. Общо взето идеята е, след като имаме тези възможности за връзки навсякъде, да ни променим самия код на модули на ядрото, ами да ги разширявам чрез собствени модули. Това е специално за девелоперите важно. Защото по този начин, когато излезе нова версия на Drupal, аз мога спокойно да направя апдейт. И моята част, която аз съм написал допълнително, си оставя. Ако променя директно кода, те ще презапиши старата версия и така всички мои промени ще се загубят. Така. За последно, важно е, когато търси един модул, да общо взето да гледам няколко елемента. Дали има активен мейнтейнър, този, който поддържа модула. Дали има комьюнити, общество около този модул. Дали много хора го използват. Дали има подобни модули, които са по-използвани. Колко често се използва, дали се интегрира с други модули. И също така, дали има комитс, т.е. дали има активност в този модул. Дали нови patches или промени се извършват в модул. И колко е стар общо взето. Всички тези неща на Drupal.org мога да ги видя на горе-долу един поглед. Когато отворя страницата на един модул, виждам версията, дали е стабилна, колко често се използва,
кои са мейнтейнерите, тези, които поддържат мода и колко отворени бъгове има. Това общо взето ми помага да направя evaluation, дали този модул може да се използва или не. Така. Също така има страница drupalmodules.com, в която мога да коментирам и да виждам коментарите на други хора за определен модул. Това е за моята част. Благодаря тук.